От всички нови модели iPhone тази година има само един модел, на който не му се обърна достатъчно внимание, и това е iPhone 17. Каква е разликата между iPhone 16 и iPhone 17? Те изглеждат по един и същи начин. Въпреки визуалните им прилики, новия iPhone чисто хардуерно е съвсем различен от iPhone 16. В това видео ще ви кажа защо си мисля, че от всички модели този модел най-много си струва и най-много ми харесва. Ако сравняваш iPhone 17 с предишни бейс модели, ще видиш, че на iPhone 17 най-сетне има вече Pro неща в бейс модела. Това означава същия дисплей като на Pro модела и на Air модела, същия Base Storage от 256 ГБ начален и също така същия преден и заден сенсор за камера. Това означава, че е на абсолютно същата цена като миналогодишния iPhone 16, ти получаваш iPhone Pro без една камера. Повече от всякога си струва да си купиш новия iPhone 17, обаче ако имаш модел iPhone 15 и нагоре, апгрейда е напълно ненужен. Новия iPhone може да си го закупиш чак в началото на октомври, защото няма много време да дойде от Америка до България. Америка ли? По-скоро Китай. Цената на iPhone 17 още не е анонсната в България до този момент, обаче на немския пазар той струва 949 евро, което най-вероятно ще кореспондира с цената в България. Като тук говорим за базовия модел с 256 ГБ вътрешно пространство, ако искаш да вгребнеш на 512 ГБ, това ще ти струва допълнителни 250 евро и така цената стъпва на 1199. Про моделите тази година действително изглеждат доста интересно, обаче те са по-скоро насочени посока контент креатори и филммейкъри. Ако не знаеш какво означава Pro Raw или Lock, ти препоръчвам да стоиш далече от iPhone Pro или Pro Max, освен ако не искаш да се изгазариш с най-скъпия телефон, който ще струва около 5000 лева или 2500 евро, ако го макснеш напълно с 2 терабайта опция. Иначе iPhone 17 Pro ще струва 1299 евро, а Pro Max 1449.